И какво ста, хора, съм Марс, ние ще цъкаме Dirt тройката, продължаваме нашата кариера. И в предния клип какво направих обаче да видя. Окей, завършихме това, така ли да разбирам? Това е завършено, окей. И значи започваме втората част от сезон 1. Рали... така, това е заключено. Много рали, това може би ще бъде head to head, предполагам. Всъщност да, най-вероятно такова ще бъде. Окей, започваме с ралито, ще направим може би 3, след това другите две в следващия клип. Започвам с Рали Норвегия. Два участъка имаме. Имаме и тези Open, които мисля, че бяха тези най-добрите. Също така Fort... не, тези не са всъщност тези най-добрите, за които си мислех. Вземаме след това Subaru, разбира се, Subaru импрезата. Имаме Ford Fiesta. Но аз имам Subaru Impreza, понеже това е... В тази игра това е любимата кола, просто няма кола, която да се сравнява с тази, освен може би, разбира се, колата на Ken Block, която карахме в предишния епизод, мисля. Съм сигурен. Номер е, че всъщност записвам този клип доста след последният епизод, който всъщност е бил преди няколко дена само. А го записвам след около седмица, може би. Нещо от сорта. И така, окей. Да победим време, да подобрим време, да победим по-скоро времето от 2014. Тук е снежно, обаче по сняг ми е малко трудничко, понеже по малко по-различен начин се кара. Но сега ще го видим. Струва, че звука е малко високичък на играта, не съм сигурен. Какъвто ще е, какво да го направим. Ще бъде трудно да победя обаче това, може би това време на сняг. На сняг е поне на мен ми е трудничко наистина. Въпреки че до сега нямам някакви такива грешки, освен тук, че не знаем на къде е пистата и то не се и вижда. Отгоре имам карта, всъщност наистина, отгоре имам карта. Тогава просто не се сетих. Този завой го взехме добре, мисля. Тук единственият проблем на тази писта, така като гледаме, е, че ако случайно някой завой не успее да вляза както трябва, просто съм свършен, понеже има адски много сняг. Има адски много сняг и преспи има много. Остани преспи, точно така. Не можа да я думата. И става адски сложно. Определено обаче смятам, че това време няма успея да го подобря. Да види този какъв участък е, но ето тук дадох малко повече газ и става адски опасно. Добре се справям обаче за сега, мисля. Всичко ще се обади след малко, кога завършим. Добре. Добре се справям. Нали? Може би наистина се справям добре. Вече е по-добре сега да внимавам, защото не допусна грешка сега. В самият край. Това може да ми коства наистина адски много. Добре. Накрая сме вече. Тук не трябва да правя грешка. Този завой го взехме добре, мисля. Финала е някъде тук вече, след този завой предполагам. Не прави грешка, добре. Втори съм обаче. Той Ken Block е. За мен съм първи. Нали? Вътрешно за мен съм първи. Така че, окей, това е важното. Нали? Да, добре. Така, окей, започваме сега втория участък. Хайде, започваме втория участък, казах. Започваме втория участък. Ето ги втория участък. Така, ето моето мега яко Subaru. Да финишираме 90 км в час или повече. Окей, започваме. Има доста Subaru, между другото, майче. Това преди мен май беше Subaru, това зад мен е Subaru също, аз съм с Subaru също, така че... Звучи добре. Мостът, така, окей.
Значи тук първи ще стане мацки трудно, почти невъзможно дори да стана първи. При положение, че Кен Блок е тук. Смятам, че карах колкото мога в първия участък и останах втори на 2 секунди някъде, колко не се лъжа от Кен Блок, така че... Пък между другото бях на около 8 секунди за третия, така че... Окей, аз съм доволен за себе си наистина. Тук определено мисля, че съм още по-бърз от преди. О, тук обаче грешка. Добре. Кен Блок отново съм на само половин секунда обаче бях. Тук допуснах грешка и всичко свършва. Ми се струва. Добре. О, окей. Тук не изгубих време. Тук съм окей. Първи съм. Може би Кен Блок е допуснал грешка и той. Тук... това говоря, че преспи са ужасни. Защото всичко е бяло и малко ми се слива. И това също влияе адски много. Кое сме накара, тук вече не трябва да правя грешка. Има финал, 90 км да получи, имаме ги, нямаме ги. Завърх с 86, видях го. И прецених завоя. Кен Блок е преди мен на адски малко и то. Да, сега смятам, че се представих много добре. Така че окей. Започвам второ състезание, което беше... Какво беше, не знам. Беше с тези бъгита. Беше с тези бъгита, нека да го видим. Дали е било с тези бъгита. Отключихме Про. Окей. Ще стигнем до там, първо да се завършим това. Това беше с тези бъгите, ли беше? С тези състезателните автомобили, окей. Караме с тази Toyota, поне ми дава много точки. След това май беше такова. Рали Крос беше на писта, нали? Дали не се бъркам, беше на писта и правихме обиколки. Отново сняг с това нещо. Това позволено ли е? Откровено смятам, че това е уникално, обаче това е трудно. Има две състезания, даже тук трябва да победим времето от 1:37. И са адски мощни. Някаква грешка може да означава адски много. Да коства адски много. Добре се справяме, обаче сега пистата е лесна. Тук обаче първият така по-сложен завой, който го взех добре обаче, така ме смятам поне. Тук минаваме покрай някакво село. Добре бе. Отново вече по-сложен завой, добре. За сега е лесно, но казвам за сега. Не знам какво ме чака след малко. Така може и да го спечеля. Смятам, че карам на максимума. По релси минахме, тук колата отскочи. Опа, добре. Уау, това е уникално. Наистина това е уникално. Приближаваме финала. Първи съм обаче, окей, оле, тук ако бях изгубил... колко щях да се псувам. Ако тук бях изгубил. Там на финала се поизлигавах малко стана това, но окей, спечелих. Това е най-важното. Сега отиваме към второто състезание. Към втория участък по-скоро.
Обаче вали, преди май не валеше. Не съм сигурен. Но преди май наистина не валеше. Скорост от 194 км в час трябва да развие минимум. И му ще казвам, аз съм последен, но не съм, зад мен има още нещо. Не го знам какво е. И старт, окей. Почваме. Тук видимостта е малка. Тук видимостта е откровенно адски ниска. Окей, достигнахме километрите. Няма да се притеснявам за бонус обжекта. О, много добре. Добре. Оп, държи, добре. Окей, справих се. Добре. Късмет, че автомобилът ми тук не излетя. Трябва да го владея. Тук ще има скок. И тук отново намаляме вече. Добре. Наближаваме началото на последният сектор, който е до тук. Ето го. Първо съм с 5 секунди и половина преднина. Наближавам човека пред мен, обаче, което е лошо. Трябва да го изпреваря. Той събра тук това. Окей, успя да го изпреваря и финишираме. Окей. 1.34. Дем, първи. Парахме се страхотно. И сега остана рали кросът. Тук може би ще сладим и 12 левел. Да, 12 левел. Кой се интересува от нас, е въпроса. Тела рейсинг. Окей. И сега е време. Отключихме това. Точно така, head to head. Във всяко едно има head to head, така че то беше ясно. Head to head. Окей, айде да мокте, искате ли? Айде да е. Окей, мокнаха. Правим рали кроса, точно така, това е писта. Трябва да си изберем обаче автомобил. Ще видях автомобила. 556 коня. Срещу същите конски сили, но това ми дава повече точки, така че вземем него. И заради аз искам да пина малко вода, понеже гърлото ми пресъхна. Така. Пушим водата обаче, това не е добре. Окей, Монако. Монако е уникална писта. Зависи обаче, едва ще караме писта, която карат в Формула 1. Ще има същите участъци, но няма да бъде абсолютно същата пистата, предполагам. Ако беше 176 км в час? В този момент? Да, окей. Да, гайде! Оп, добре. Сега, окей, готови сме вече с бонус обжекта. Този го бутнах обаче. Прито в такива състезания тези докосвания са адски чести. Този ми блокира обаче. Много гадно ме блокира. Не съм сигурен дали има право да ме блокира по този начин. Форът в момента е пред мен, тук форът обаче заминава. Първо място ли чух? Да. 7 обиколки имаме, това са адски много. Но пистата е късичка. Добре. Дахме да го хванем, тук има някаква част от автомобил. Не виждам на огледалото си почти нищо. Което е доста лошо като цяло.
Добре, справяме се, справяме се. Справяме се добре. До 30 секунди на обиколка горе-долу, което е окей. Дай ми да видя човека зад мен на какво време, може ли? Тук обаче малко грешка. Окей, хванахме го. Взем завоите с прекалено много газ и се случва това. Добре. Дали имам шанс да настигна някой с обиколка тук? Аз нямам време обаче, така че едва ли. По-скоро не бих казал. И започваме предпоследна обиколка всеки момент. Ето тук започваме предпоследната обиколка. Определено нямам шанс да настига никой с обиколка. Тук имах още обиколки, да. Този, който е пред мен, не е кой знае колко напред. На сметка аз дръпнах адски много от другите, което е просто прекрасно. Започвам последна обиколка. Доста така спокойно състезание беше като цяло, нямаше много напрежение. Ето тук се справихме. И отиваме към финалът. Вау, окей. Много добре. Прекрасно. Ами, това ще бъде от този епизод обаче. В следващия епизод ще доиграем другите две. Нали две оставаха? Май да, мисля, че ставаха две. Едно рали май беше и един head to head. Това няма го правим, да, рали head to head. Още ми гледате, аз бях Марцата. Пак subscribe и чао.